на Господ, да се помолим, Господи, помилуй. Господ Исусе Христе, Боже наш, Ти си ни заповядал да се трудим, за да изкараме на същия си хляб и да удовлетворяваме нашите телесни и духовни потребности. Но не всяко наше дело и предприятие е според нашите слаби човешки сили. Сам Ти си казал, че без Тебе не можем да правим нищо. Ти помагаш на всички, които за вяра те призовават. Затова и тези Твои ръби, които стоят тук и се молят, комуто предстои важно и трудно дело, преди да го започнат, прибягат към Твоето божествена помощ, за да може, като го започнат в Твое име и с Твоя подкрепа, да го завършат благополучно в Твоя полза и за Твоя слава. Посочи им прочие, Господи, пътя, по който трябва да вървят, бъди винаги с тях, укрепи ръцете им, помагай им и отстрани от пътеките им всяко дяволско ухищрение, всяка стъпка, спънка и нека успешно преодолеят всяко затруднение, като помнят Твоята сила, да прославят името Ти при всички дни на живота си. Амин. По повод това, което каза отец Петър, нека да бъдем здрави, да изкараме един сезон, не като първия, който непрекъснато имахме контузии, контузии, контузии. Нека този сезон да нямаме тези контузии. И да изпълним това, за което мислим. Влизане в професионалния футбол.